Седат си са двама тигри в кафенцто, пукат си бирички, всичко как си е по закон. И са по едно време такъв влезнал попа и ти е да си говорят двамата, и един е вика на другия. Абе, брат, много съм на вид на попа на жена му. Дай да измислиме нещо тук да го залъжиш, да ходим да опънем. Е, вика, извади табла, нещо, цъкайте, задръж го тука 2-3 часа, он е казал, нема ядове, почнал да го залъгва нашия, отишъл, свършил работа и това почнало да се повтаря 3-4 дена Яко. Обаче, сега то нашия къде го залъгва, Станал му кофти такова и си казал на къва, какво ще е да става, ще каям истината на попа, това е положението. Отишил такъв при попа и му вика, Бе, попе, трети да камена работа. Сега това моя, караме тука да те залъгвам да играем табла и ходита клеца женати. Попа като чул, почнал да се смее, ама зверски. Оня го гледа наши му вика, бе, попе, не се базикам, това е истина, вика, що си смееш така? Па то го погледна и му вика, олигофрен с олигофрен, жена ми умре преди две години, то ходи у вас, не у нас.